Здравейте, малки приятели! Искате ли да си спомним една много известна история за трите прасенца? Трите прасенца са братчета. Всяко от тях решавало как да се облече. Най-голямото прасенце избрало червен гъщеризон. Второто прасенце решило да облече зелен гъщеризон. Третото прасенце харесвало синия цвят. Ето ги и нашите три герои. Едно, две, три. Прасенцето в червено се нарича Пав. Прасенцето в зелено – Пив. А прасенцето в синьо се наричало Пуф. Помните ли в какъв цвят беше облечено първото прасенце? Правилно, в червен гъщеризон. А помните ли името му? Точно така, то се казвало Пав. То искало неговата къщичка да е жълта. Затова е построил от слама бързо и лесно. Сложил първо основите, вратата и прозорците и най-накрая покрива. Видяхте ли? На неговата врата има номер. Коя цифра е това? Правилно, едно. На Пав много му харесвала жълтата къща. Прасенцето Пав, което било облечено в червено, живеело в жълта сламена къща номер едно. Ами ние забравихме за второто прасенце. А, ето го и другото прасенце. То в какъв гъщеризон беше облечено? Ох, че сте умнички, правилно, то беше в зелен. И неговото име беше Пив. Той искало неговата къщичка да бъде шарена, затова е построил от светли и тъмни пръчки. Не било много лесно, но то сложил първо основите, вратата и прозорците и най-накрая покрива. Видяхте ли на неговата врата? Има номер. Коя цифра е това? Правилно, две. На Пив много му харесвала шарената къща. Прасенцето Пив, което било облечено в зелен гъщеризон, в шарена къща от пръчки номер две. Ами какво направило третото прасенце? Нека първо си спомним как то било облечено. Да, правилно. То имало син гъщеризон. Нека си припомним, че неговото име беше Пуф. То било много работливо. Пуф работил дълго време преди къщата да му е готова. Искате ли да я видите? То сложило първо основите, вратата, прозорците и накрая покрива. Коя е цифрата на неговата врата? Точно така. Три. Я погледнете отблизо неговата къщичка. Тук има нещо на покрива. Знаете ли какво е това? Да, това е комин. Той служи горещия мръсен въздух от камината да излиза навън. И така, трите братчета, които живели отделно един от друг, много се обичали, помагали и си играели през деня заедно. Но когато станало тъмно в гората, се появявал гладният вълк. Той много обичал да си хапва прасенца. Една вечер вълкът застанал пред вратата с номер едно и почукал. Тук,
Тук, тук. Има ли някой вкъщи тук? Прасенцето си мълчало в къщата, защото много, ама много го било страх. Тогава вълкът го предупредил. Ще духна един път. Ще духна втори път. И на третия път къщичката ще направя бух. Той се засилил, издул бузи и духнал три пъти и къщичката рухнала. Вдигнал се много прах и прасенцето пъв бързо дотичало до къщичката на Пив. Пив, Пив, бързо отвори ми! Двете братчета залостили вратата и легнали да спят. След малко на врата номер 2 се почукало. Отново бил вълкът. Той бил ядосан и взел да вика. Има ли някой вкъщи? Ще духна един път, ще духна втори път и на третия път. Къщичката ще направи бух. Така и направил. Той се издил и засилил, издул бузи и духнал три пъти и къщичката рухнала. Вдигнал се много прах и прасенцата Паф и Пив бързо дотичали до къщичката на Пуф. Пуф, Пуф, бързо отвори ни! Трите братчета залостили вратата и легнали да спят. След малко на врата номер 3 се почукало. Бил отново вълкът. Той бил ядосан и взел да вика. Има ли някой вкъщи? Ще духна един път, ще духна втори път и на третия път къщичката ще направи бух. Така и направил. Той се засилил, издул бузи, духнал първи път, духнал втори път, духнал трети път, но къщичката не рухнала. Вълкът много се е досел, пък отерил се на покрива и оттам решил да влезне в комина. През това време прасенцата запалили камината и топлият дим изгорил опашката на вълка. Той хукнал да търси вода в гората. А трите прасенца, Паф, Пив и Пуф, заживели заедно в къща номер 3. Време е да кажем довиждане на Паф, Пив и Пуф. Довиждане, деца!